По отношение на логистичното осигуряване на изборите в чужбина, мога да ви информирам, че процесът по транспортиране, доставяне на бюлетините, на другите изборни книжа и материали, които са необходими, е в пълен ход и за около една трета от избирателните секции те вече са доставени. Организацията, която е създадена в Министерство на външните работи, предполага до четвъртък в всяка една точка на света, където трябва да бъдат доставени тези книжа, да бъдат доставени. Най-голям е броят на подадените заявления за гласуване в Турция, над 19 000, в Великобритания около 5300, Испания 3000, Съединените щати 2800 близо, Германия 2750, Гърция 1418. В рамките на режима на нашия изборен кодекс и отчитайки съответно броя на подадените заявления, Централната избирателна комисия взе решение да бъдат образувани 371 секции в тези 70 държави. Посолството в Лондон, в което ще има 4 секции, посолството в Берлин ще има 3 секции, Генералното консулство в Мюнхен 3 секции, консулството в Франкфурт 2 секции, посолството в Брюксел 2 секции, постоянното представителство към Европейския съюз в Брюксел 2 секции, Генералното консулство в Валенсия 2 секции, посолството в Мадрид 3 секции, Генералното консулство в Милано 2 секции, посолството в Париж 3 секции, посолството ни в Хага 2 секции. На територията на Република Турция Централната избирателна комисия е приела решение за откриване на 35 избирателни секции, които са ситуирани в 17 населени места. По отношение на случващото се на българската граница, аз не бих могла да взема отношение, доколкото извън така компетентностите и параметрите на работа на работната група е ситуацията на българо-турската граница. Уверенията, които имаме ние от нашите дипломатически и консулски представителства в Република Турция, които естествено от самото начало на подготовката на изборите са в контакт с местните власти, както на централно, така и на локално ниво, както и до сега, от турска страна е заявена готовност за осигуряване на порядъка, обществения ред около избирателните секции, за оказването на необходимото съдействие. Впрочем, това е ангажимент на всяка една държава домакин, когато е разрешила или позволила провеждането на избори на нейна територия. Тя се ангажира и с това да осигури нормалното протичане на тези избори, без, разбира се, да се намесва в самия изборен процес, но в случай на струпване на повече хора да окаже необходимото съдействие, както и да охранява изборните секции, след като вече те са оборудвани и запечатани. Поискали сме и сме комуникирали с 122 държави. От тях 90 държави са с разрешителен режим, 32 държави имат уведомителен режим. Получили сме разрешението или съответно съгласието или е възприето нашето уведомление в 70 държави. Въз основа на което Централната избирателна комисия със свое решение е определила в тези 70 държави да се образуват 371 избирателни секции. Няма да има избирателна секция в нашите дипломатически и консулски представителства в Афганистан, Либия, Сирия, Ирак –
Корейската народно-демократична република, Пакистан, Етиопия, Монголия и Индонезия. Основните аргументи, които е съобразила Централната избирателна комисия, са повишения военен риск в някои от тези страни, каквито са Афганистан, Либия, Сирия, Ирак, или изключително малкия брой български граждани, липсата на интерес за образуване на избирателна секция, каквито са случаите в Корейската народно-демократична република, Пакистан, Етиопия, Монголия и Индонезия. Всеки български гражданин, който в деня на изборите се намира в чужбина, независимо по какъв повод, и без да се е заявил предварително, може да се яви в избрана от него избирателна секция, да се легитимира, да бъде вписан в избирателния списък, попълвайки, подавайки съответна декларация, че не е упражнил вече правото си на глас в друга секция, и той ще бъде допуснат до гласуване.